ти виждам надалече, клонки от маслини, вятърът люлей, те шептяха цяла вечер, цяла вечер. И тръгна сам и прегърна те. По-силно ще ти напомня то за моята любов. От смъртен страх е сърцето ми обзето. Ще споделиш ли с мен живота си суров? И тръгна сам и прегърна те. Ще ти напомня то за моята любов. От смъртен страх е сърцето ми обзето. Ще споделиш ли с мен живота си суров? Пурпурни огньове залезат гори, лодките се връщат с стволни мрежи. Вздъх солен косите, къщи влизащи, и от теб строи сурова нежност. Мъжка нежност, къде е тази мъжка нежност? И тръгна сам и прегърна те мор. Ще ти напомня то за моята любов. От смъртен страх е сърцето ми обзето. Ще споделиш ли с мен живота си суров? И тръгна сам и прегърна те. По-силно за моята любов. От смъртен страх е сърцето ми обзето. Ще споделиш ли с мен живота си суров? И тръгна сам и прегърна те морето. Ще ти напомня то за моята любов. От смъртен страх е сърцето ми обзето. Ще споделиш ли с мен живота си суров? Вау! Колко сте много! Здравейте! Здравей, Месембрия! Здравейте всички вие отблизо и далеч, дошли тук за мен в най-прекрасното кътче на България. Мисля, че това не е само защото в момента съм в Несебър. Дори искам да ви кажа, че аз съм избрала моя дом да бъде тук, до Несебър, така че истината е тази. Аз обожавам Несебър. Искам да благодаря на община Несебър, на господин Димитров лично и на целия негов екип за поканата да бъда тази вечер с вас. Благодаря ви. Какъв проблем има с колоните? Ами сега, освен да започна да ви разказвам нещо, искате ли? Има проблем, да, аз чух, че има проблем. Но какво да ви разкажа? Питайте ме нещо. На колко съм години ли? На 102, обаче не казвайте на никого. Да. Нещо друго? Много сте скромни, бе. Какво ще ви правя тази вечер? Кажете. Трябва да говориме нещо. Трябва да запълниме времето. Момчета, какво става? Ако не, сваля микрофона и почваме всички да пеем. Ей, какъв е този моя късмет. Какво друго да ви кажа? Ще ви кажа още нещо. Днес, докато ми правеше моята фризьорка косата, някой ще ми подаде ли ръка да сляза по-близо до вас? И започнах да чета. О, това е много високо. Добре, добре.
И започнах да чета за общината. И всъщност бях си намерила една друга рокля, исках да ви облека малко по-така, много официална, много хубава. Виждате ли ме? Някой да завърти лампата към мен? Така, обаче разбрах и четох това, което прочетох е, че всъщност общината и господин Димитров, мисля, че това сте вие, да? Здравейте. Аз се въртя, ама вие не се сещате да ми се усмихнете да ме познава веднага, шегувам се. А вие сте? Много ми е приятно, много е красива. Наистина много красива. Така, аз четох за вас, защото обичам да се запознавам с хората, с които ще общувам. Аз мисля, че така става приятелството. И всъщност прочетох, че вие се готвите да отворите нов амфитеатър. Кой го знае това? Никой. Защото не се интересувате. И знаете ли защо не сложих тази рокля? Беше страхотна. Викам тук с тия арки, на които съм снимала преди време много песни. Аз имам българско видео, направи първото видео с мен. Когато спрете да ме, да се уморите да ме слушате, кажете, ще започнем и песните. Така, значи, другата рокля ще облека, ако господин Димитров ме покани да открия новия амфитеатър. Съгласни ли сте? Не чувам! Окей. Какво сега става, момчета? Ще пеем или ще си говориме? Така. Малко трудно ще бъде. Тук ми е добре. Я кажи, птицо бяла, на къде си полетяла и къде ще кацнеш, знаеш ли сама? Като мене ли ще скиташ, океани ще прелиташ, за да можеш да си дойдеш у дома. Не отлитай надалече, уморена ли си вече, почини си и при мене остани. Що ми двете с тебе ние сме с еднаква орисия, да се скитаме по чуждите земи. На жена или на мъж, каца само поведнъж, бяла птица и после я няма. Щом към тебе полети, нежно я повикай ти, за да кацне на твоето рамо. На жена или на мъж, каца само поведнъж, бяла птица и после я няма. Щом към тебе полети, нежно я повикай ти, за да кацне на твоето рамо. До кога ще трябва да крия аз от тебе моята любов? Не разбираш ли, тук ще спираш ли, чу си моя зов. Любовта е дива стихия и за нея ти си готов. Не разбираш ли, тук ще спираш ли, чакаш моя зов. Калимера, калимера, за какво ще намеря нежни думи за любов? Калимера, калимера, добър ден, ще намеря думи истински за мен. Калимера, калимера, за какво ще намеря нежни думи за любов. Калимера, калимера,
обичам вече, отдавна съм далеч. За тебе само спомен горчи в мен бездомно. Не те обичам вече, не искам да ти преча. Отдавна си забравя